Ще ви прочета част от писмото, което получихме на нашата електронна поща и което предизвика нашия интерес да потърсим отговори на някои въпроси. Писмото е следното. Пиша ви, за да ми помогнете да предпазя много хора, които постоянно се въвеждат в заблуждение и така рискуват здравето и живота си. Звучи много сериозно. Става въпрос за следното. Преди време, подведен от публикации в пресата, реших да се запиша на курс по парапланеризъм. По време на обучението пострадах сериозно по вина на инструкторите. Когато започнах да си търся правата, се оказа, че това е фирма Фантом. Веднага бързам да ви представя нашите гости тук в студиото. Тук е зрителят, който ни е изпратил писмото и ни сигнализира за този случай, да проверим как стоят нещата с летенето с парапланер, особено когато е в тандем и когато се изпълнява от хора, които са абсолютни любители, никога преди това не са се занимавали с подобна дейност. Нашият зрител се казва Огнян Соколов. Добро утро. Благодаря ви, че сте тук в студиото на Денят започва. Поканили сме също и господин Николай Калчев, председател на Българския национален аероклуб, което всъщност е Българската федерация по въздушни спортове. Той е вице-президент на Международната федерация по такива спортове. Добро утро и на вас. Добро утро и на вас, и на зрителите. Веднага на въпроса. Разкажете ни конкретно вашия случай, за какво става точно въпрос, къде отидохте, от какво пострадахте, накратко. Значи, накратко, така подведен от, както казах, от рекламите във вестниците, където се описва колко е прекрасно летането с парапланер, реших така да се запиша на такъв курс, тъй като информацията, която човек може да намери по този въпрос е основно през интернет. Пуснах в Google нещата и първият резултат, един страхотен сайт, който обяснява как може да летите, с какви снимки, ние летяхме тук и там и така нататък. Както кратко записах се там. И с отиването така ми направи впечатление, че единственото обучение, което ми проведоха, беше да ме пуснат едно филмче, където някакви хора си летят, обясняват ми нещо и хайде на хълма. Нека да уточним само, вие отидохте и трябваше да летите там или в тандем, защото това има значение? Сам. Вау! Да, значи от самото начало сам. Няма, без никаква предварителна подготовка, без тестове, без някакво писмено обучение, нищо. И какво се случи? Случи се това, че отидохме в началото всичко беше нормално, тъй като летях с ново крило. Към края на обучението явно решиха, че вече съм много напреднал и ми дадоха едно старо крило, с което обаче се оказа, че не може да се излита както трябва и по време на излитането си счупих кръка. След което тези хора изчезнаха. Буквално се разтвориха във въздуха. Добре, вие, примерно, падате, щупва ви се кръка и какво се случи? Никой ли не ви помогна? Значи, помогнаха ми хора, които бяха наоколо. Имах късмет, че наблизо имаше доктор. Трябва да благодаря и на медицинския екип от бърза помощ, които се качиха горе на хълма, където по едни черни пътища, за да ме преберат и така нататък. Но нямаше никаква организация, която нямаше никакви материали, да кажем, медицински с тези инструктори, които в случай на опасност да шинират кръка, да кажат, сложат сина или нещо. Разбирам. В крайна сметка парапланеризма е доста опасно начинание. Общото с едно счупване на кръка, добре сте се отървал. Да, впоследствие се оказа, че имам късмет, че съм станал жив, защото същите тези инструктори година по-рано са успели да, меко казано, умъртвят един свой курсист. Нека да говорим по-скоро за вашия случай. Добре. След това, след този инцидент, вие оздравявате и си правите ваше проучване в интернет, даже имате сайт, на който са написани много въпроси, задавате въпроси, включват се хора във вашия форум и коментират. Какво представляваше това проучване? Това проучване, нещо, като започнах да се интересувам, разбрах, че парапланеристите имат форум в интернет и пуснах, така разказах и моя случай, като очаквах някаква помощ с информация и изобщо как да намеря тези хора от този клуб и така нататък. И много ме изненада негативната реакция на много голяма част от хората, които пишат в този форум. Като в същото време получавам лични съобщения от парапланеристи, които ни казват: абе, ние се опитваме да правим нещо, обаче тук ни натискат всички. Опитваме се да въведем някаква регулация. Няма абсолютно никаква регулация в този спорт. Ние се опитваме да променим нещо,
но... Казвате, че вашето проучване, така чисто гражданско, сочи, че няма никаква регулация. Нека да чуем... Значи регулация има, но тя не се спазва. Нека да чуем и господин Калчев по въпроса за регулацията. Кажете, клубовете, които членуват в федерацията, какво казва регулацията по въпроса? Има ли закон? За предисторията. Въздушните спортове на времето бяха в една казионна държавна организация. Беше отначало ДОСО, след това стана ОСО, след това премина към военните, след това група мъдреци в Народното събрание направиха промяна в Закона за гражданското въздухоплаване и задраскаха глава 9 въздушен спорт. Няма въздушен спорт. Това беше преди 8 години. Така, а сега как стоят? Преди 6 години беше основан Българския национален аероклуб и понеже след това закриване на въздушните спортове, единствената дисциплина, която няма нужда от летище, от хангар, от самолет, останаха парапланерите и делтапланерите. В продължение на години се летеше това, което чувам от господина. Без проверена материална част. Което е изключително важно. Така, без методика на подготовката, без да се знае кой е инструктор, как обучава, кой го е научил да обучава и така нататък. Накъсо казано, Българският национален аероклуб започва да въвежда ред. В нашия национален аероклуб членуват 19 други клуба, не само по парапланеризъм, повечето от тях са с парапланеристи, имаме с парашутисти, имаме смесени клубове. Не това е същественото. Същественото е, че в нашите клубове влизат около, по моя груба